Yo, it's your boy Sърб. This is in the hoods of София или в махалите на София. Вашето момче Сърб, вашия гид ще ви разведе из пазара булевард Вардар. Тук можеше да си вземем бира, маре да не сме като тея да само барет и пият. Начивяли сме го този момент много отдавна, освен това сме в обедна почивка. Свършихме една добра работа. Намерихме портфел с документи на един господин и просто решихме вместо да ходим до полиция и да си губим време да му ги занесем на адреса. И сега така и така сме тук. Решихме да ви разходим пазара на булевард Вардар. Абсолютна софийска класика, махленска класика, биха казали някой. Тук до нас има много тарикатски блокове, високи ЕПК, има и обикновени панели. Какво виждаме тук? Явно пазарът се основава на една линия, линия на трамвай и се разпростира от двете страни на трамвайната линия. Тук имаме хубава българска баничарница. Аз даже съжалявам в момента, че си взех един дюнер от Аладдин дюнер, защото ето е тук точно зад мен, ама не го виждате, има бабино село, където готвят хубави, надявам се, български манджи. А тук има баничарница и някак за миг ми се прииска да си взема една баница, макар че сме на режим, който ограничава въглехидратите. Минаваме тук през някакъв безистен проход и забеляваме, че пазарът на Вардар се разпростира и към другия край. Ето зад мене блоковете, пазара, луксът, класата е вечна, луксът е на ниво. Както винаги, София, столицата, се представя класно с търговски центъри, пазари, хубавите български домати, краставици, маруки, лев 20 маруката. Какво и даваш? 60 евроцента. Къде в Европа можете за 60 евроцента да си купите една маруля? Никъде. Никъде. Тук явно пазаря свършва. Като гледам, май свършва. Да върнем обратно в якото. Ай така. Заради това ще минем и тук. Хубавото. Жиците забелявате, забележете ги. Навеждаме се. И сме тук, където има някакви паднали жици. Ето ни. Надявам се да не удари ток. Вървим по линията. Отляво дясно е пазар. Българска, балканска, софийска естетика. За всички любители на София и на големия град, които искат да дойдат в София, нека видят и другите страни на София, че не е само убъл. Има и малко по-тегаво. Така, няма да си вземем баничка, макар че много искахме, защото не е редно човек да муа само въглехидрати. Ще ви разходим тук и не знам дали се води Красна поляна вече квартала, но като цяло ни е на изпъти според Google Maps. Тук трябва да се преверем. Ето ги зад нас страхотните блокове на Красно село. Хората не искат пари-мари, но нямаме пари-мари. Аз се пари да ходим при заложим неща щедрите и да ги помолим, нали са щедри, да дадат някой лев бате. Така, аз точно не знам снимам ли. Снимам, добре. Между другото много е тъпо, като се случила такива полиароидни. Тези са полиароид, но нека да не правя реклама на марка полиароид. И като си обърнете телефона хоризонтално, аз в момента нищо не виждам. Виждам един черен екран, но вие, слава богу, ме виждате и ми се наслаждавате, докато аз ви развеждам из тези, дори не знам как се наричат, квартали. Тук вече за жалост не е много интересно. И аз мисля, че вместо да ви занимавам с глупости, по-добре да спра това видео. Останете на вълната, сабскрайбнете Свинекомплекс, каналът Свинекомплекс в YouTube. Хендъл или дръжката на канала е @Свинекомплекс.
като го пишете на латиница няма как да не ви излезе. Cinekомплекс, мястото за висока култура и изкуство в YouTube. За да не изтървате нашите поредици на Stop with СРБ, предаването за пътуване и пътешественици, In the Hoods of Sofia. Ще има и други места, пак с вашето момче СРБ, гид в градска урбан среда. Синоними са градска и урбан, но Ларева, ние що сме от село и да се правим на градски типове, нали, навлягаме на повече сложни думи. И други, квартала пред блока, поредица за квартален живот и чопляне на семки и разнищване на политика. И много други, специално за вас. Вашият любим блогър и TripAdvisor СРБ, за вас го правя. Останете на вълната и до скоро. Аз се връщам да работя. Ползотворна седмица, приятели. Чао!